А те бъгна в YouTube. Раздаде ли я? Абе, много искаш, не можеш да караш, човек! Хората! Ей! Чао! Абе, искаш ли да нямаш YouTube? Ако искаш да нямаш YouTube, да бъгна там, в YouTube, да бъгна и няма да гледаш нищо. Ако ти да те оправя аз теб, като той роба, аз няма да ти дам компютър, най-добрия. Айде. Продадох я. Искам да видя. Гледай. Чакай, не виждам. Не си продал. Продадох я. Искам да видя от другата страна. Ето тук, ето тук, ето тук и тук и тук и тук и няма. Шегуваш се. Айде сега. Я продавам, просто си я скрил. Не съм. Аз сега ще накарам да продаваш, аз ще купя. Ето! Бях си изкарчил парите, а сега виж колко пари имам. На кой са пари? На мой. Колко пари са? Толкова струваше колата. Сега ще я купя. Какво? Сега ще я купя. Моля ти да я купя. Сега ти я си го купиш, така ли? Няма да е махна. Колата, която аз я имах ли? Да, сега ще я купя. Аз сега бързо я купувам. Поздели си екрана. Ако се продадеш колата, може да си я купиш отново. Знам. Купи си я. А? Нищо. Да си я купа? Не си я купиш. Няма да си я купа, добре. Какво? Няма да си я купа. Колко пръста? 2, 3, 4, 5. Васко, колко е 1 плюс 7000? 1 плюс 7000. Да. 30 плюс 40. 30 плюс 40, много лесно. Е равно на 70 30 плюс 40. Абе, да те убия, бе! Аз спрях телефона. Аз мога да си взема като твоите кола. Браво са на тебе! Сега трябва да в другия байом. Васко, влизаш ли в роу? Браво! Каменосита, ай, каменосита, ай, каменосита. Васко! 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 Да. Влез от мене в Roblox. А влезнеш ли?
БМВ. Продадох колите ми, всичките ми коли. Направо. А? Не можеш ли това? Васко, имаме проблем. Това? Имаме проблем, Какъв? че всички БМВ-то вече са го изтрили. Мишо, можеш ли това? Кое? На баба пръцкането ли? Ей това. Айде! Айде! Васко! Искаш ли да си купа камион? Васко! Умрях. Аре, влез от мене! Васко, само коли вече. Мишо, Какво? къде гледам аз? Наляво. Къде гледам? Горе ли или долу или надясно или наляво? Направо. И направо. Купих си мотор. Каква? Купих си мотор. Какъв, червен или син? Червен. Аз трябваше син. Чао. Що? Що ми си купи син мотор? Искаш да си Ако купа? стани, стето. Мишо, Какво? искаш ли играем на газа ми? Аре. Ай. Ама аре, играеме просто на мотора. Червения. Искаш ли двамата да бъдем с мотор и да играем състезания с мотор? Ай. Чакай да влеза. На баба А, ти. Мишо! Какво? Не ми изписва, че си влезнал и съм те изтрил май. Изтрил ли си ме? Не си влезнал в играта. Цъкни върху мене. Цъкам. Цъкни. А? Цъкна ли? А? Цъкна ли? Кое? Върху мене. Цъкам. Цъкам. Мишо! Какво? О, умирал. Чао, Васко. Чао. Чао. До някой друг ден ти умря вече. Ей, той е грозен мотор тъп. Дано умре, дано. Ой, окей. Съм умрял, беше. Молах се. Дано. Дано. Мишо! Какво? Мишо! Какво? Аз не съм умрял. Еми вече си умрял. Не съм умрял. Аз те убих вече. Чао. Що? Чао. Що? Васко? Нямам пари! Аз умрях. И аз умрях. Чао.